Имотът, който ще ползва община Стара Загора, се намира на улица Масала, номер 26 в града. Той включва 6 гради с обща площ, близо 8500 квадратни метра. В предоставения терен общината ще може да реализира проект за изграждане на дом за стари хора, тъй като действащият към момента дом в село Старозагорски минерални бани не е достатъчен да отговори на нуждите на потребителите, мотивира решението си Министерският съвет. Проектът, предвиден от община Стара Загора, ще позволи повече възрастни хора да имат достъп до медицинско обслужване и социални услуги.